Още малко, още малко. Добре, айде, стига. Камази ден. Айди, той ли си? Снимайте ги тия кореби, бе, тия кореби. Снимай мирката. Главачат. Киреки! Гледай от оградата на хората, тук да не видиш кирики. Няма нищо, ще изрини меня. Снимай пътят да ни кажат, че ни карам, бе. Тия камази не е, бе. Чичо Вичо гад ме е учил, вичката. Тапат на времето в баня. Как караме ми камази, знаеш какво учи? Вичката ли? Вичара, да. То от тогава го боли кръста. Той за това, да. Това да минали през него само да направи джаврък и да се отървим. Виж майка, че да е въпусна. Забрави, че от другата улица трябваше да минеш. От другата, бе, както? От тази улица трябваше да За какво да минавам от там? Няма